Имаш стени, нени тавани. Искаш да ги коригираш? Имаме решението. Здравейте! Аз съм Бодо, системен консултант в Fisher. Аз съм Франк и в Fisher отговарям за търговците. В това видео днес ще ви покажем как да коригирате дърво върху дървени конструкции. Кой не го знае? Имаме наклонени тавани, наклонени стени и искаме да ги изравним. Днес ще ви покажем с коригиращия винт как е възможно това. Нашия коригиращ винт съчетава две компоненти. От една страна, напълно обикновен PowerFast винт. Втория компонент е корпус от цинкови отливки, който е притиснат отгоре на винта. За завиването на винта ни трябва определен механизъм, тъй като и двете части трябва да бъдат завити едновременно в дървото. Сега приложението ви покаже Франк. Завиването използваме акумулаторна бормашина, поставяме винта и завиваме винта в дървото. След това от другата страна поставяме втория винт и тези просто ги завиваме. Така, сега мога да сваля горната част на инструмента за настройка и с помощта на акумулаторната бормашина да коригирам винта и дървото. Когато желаната ми височина е достигната, мога да фиксирам всичко стабилно чрез подложки или с помощта на винт с пълен резба.